Ари, Пловдив! Ари, ба! Вземи си го, дай ми го за спорт. Герданче. Абе, това някаква навигаторка си изпуснала герданче. Не, това отплува. И бас, измията. И бъси го. Аре се напушва и кълба. Няма ли по пистата? По пистата. Аре, нали сме до 5. И тук е педали. Ано, аре, пускай сме ми. Пускай ти жето, аз бях. Абе, ти гледай какви е аз го вложи. Дупки има. Тя не е равна, аз видя ли много не е във още в началото. Тук стане дупка. Асфалтира. Давай, значи никаш преселение. Е, там където е ниско ограда. Е, там. Видех, да. И сега какво ще има ли директно? Ще има. Значи не е само мит, така. Аз викам, тук стъпим на гумите и това е. Аз викам на стената. Аз върна стъпим на гумите. Ай. Добре, там къде не искаш, защото там ще се с максимална скорост да изсещаш. А, нали се ще най-готина на финала? Тук ще изпускат. Тук вече ще свършват, бе, давай, по-натам. Тук ще свършват, бе, там къде е по-добре. Да, защото Тук вече ще свършват. тя много неравно да права. И не срещаш бати тук, ако свършат, ще има просто ще стъпи. Валя, пожелавам ти някой да караш тук. Значи да, тук ще вряд само за мен. Абе, аз мисля, когато е сезон, не е като хора да има. Ема тя така ще ги пускат, бе. Оттам не съм. Е, те тук няма да дъдат. Що? Е, тук е финал, бе. Нататък от нас. Тук ще те развият най-голям скок. Е, да, ама къде да застанеш? Купа и шампанско ще връчи председателя на управителния съвет на БМК България Росен Коларов.